И здравейте хора, направихме рекорда на Гинес за най-огромно О! Чакайте си. Ще ви покажа. От тук почваме. С тебешир сме го правили. Гледайте, буквално гледайте. О май гаш. В момента съм навън. И това всичкото сме го правили ние. Защо? Има още, така че гледайте до края. Усмивка. Тук някои са си рисували. Сега ще ви покажем и рекордите. Ето, още има. Има и усмивки. Ама гледайте колко много. Тук правим още. Ето още. Напущахме до по-близката част. Това е крайният резултат. И това е всичко. Сега ще видим дали сме продължили още малко. Лепчето е толкова. И това е малко спорт. И това е. Тръгваш, ходиш и виждаш това там. Е така си върви. Мислиш, е така спокойничко. И изведнъж виждаш това. И решаваш да го последваш. Следиш. И следиш го още. Спира се. И гледаш натам. Колко много. Ако искате още такива неща, станете към банката. Напишете коментар какво искате да снимам, какво искате да рисувам. И лайк бутончето. Чао!